Какво ще си кажете, ако видите това нещо да расте пред вас? Или пък тази прозрачна течност да стане изведнъж черна и след това отново прозрачна при наливане? Магия, нали? Ами, не съвсем. Да, в миналото тези неща са се смятали за вещерство, но това, скъпи приятели, е науката химия. Отдалечете се така малко от екраните, защото сега ще ви покажа 13 от най-страховитите химични реакции, които направо ще ви изумят. Напишете ми набързо в коментарите, кой ви беше любимия предмет в училище. Хайде сега да започваме с едно предупреждение. Не опитвайте нищо от класацията вкъщи. Натриева експлозия. Сигурно по химия сте учили какво се случва, когато сложите алкален метал във вода. Започва бурна реакция, която обикновено завършва с впечатляваща експлозия. Можем спокойно да кажем, че отношенията им са експлозивно-деструктивни, но пък са и много красиви. Наблюдавате кадри на парче натрий, поставено в съд с вода. Гледката е наистина визуално красива и може да видите как се отделя розов цвят с микроексплозии. Разбира се, всичко това се случва за части от секундата и затова е записано на много забавен каданс. При реакцията се отделя и водород, който обяснява и бурното й протичане. А ето това се случва, когато хвърлите 1 кг натрий в езеро, например. Не го правете, защото е опасно за здравето и за околната среда. Трябва да ви кажа, че натрият е така най-приятен от всички реагиращи с вода. Вижте какво прави калия, който се взривява като бомба, а е само 19-ти в Менделеевата таблица. Най-реактивният алкален метал обаче е цезият. Той дори не може да потъне, ами реагира мигновенно с повърхността на водата. Топъл лед. Странно, нали? Как така лед може да е топъл? Ами, ако не сте разбрали, като цяло химията си е малко странна наука. Както виждате, топлият лед много напомня на този с бързото замразяване, което вече съм ви показвал. Реално обаче това съвсем не е лед, ами една много интересна реакция. Първо трябва да се направи захарен сироп. Знаете, топла вода с огромно количество захар, докато не се получи гъста и плътна смес. След това се пуска само едно кристалче натриев ацетат и магията се получава. Появяват се висулки, растящи във всички страни и може да се направи с всякакви предмети, че дори и растения, както виждате на екраните си. Смесване на бои. Всички знаем, че когато смесим две или повече боички, се получава един изцяло нов цвят. Но знаем и, че процесът е необратим, т.е. не може да си върнем предишните цветове. В химията обаче нещата стоят различно. Наблюдаваме съд, пълен с царевичен сироп. В него се слагат три цвята обикновена боя и след това сиропът се завърта. Както виждате, боите започват да се смесват и ето го резултата на вашите екрани. Получава се оранжева лента от вече смесените три цвята. Ако започнем обаче да въртим в обратната посока, логиката ни подсказва, че лентата ще си е във все същия цвят и че дори ще стане по-хомогенна. Вижте обаче какво се случва. Цветовете започват отново бавно да се разделят и оформят почти първоначалното си състояние от три отделни цвята. Спокойно, видеото не е ревърснато. Ето ви друг подобен експеримент на вашите екрани. Това, скъпи приятели, се нарича луминарен поток и е просто още една от магиите на химията. Часовник от йод. Има обаче един експеримент, който наистина изглежда като магия. И сега ще ви го покажа. В наполовина пълен с диводороден пероксид съд се добавя разтворен във вода, витамин С и йод. Сместа на йода е бяла заради реакцията му с витамина преди това.
Когато обаче двата разтвора се смесят, нищо не се случва. Даже често човек би си помислил, че е объркал нещо в съставките. Изведнъж обаче водата рязко става тъмна и дори да разделите съдовете, реакцията ще протече едновременно. Това се нарича йоден часовник заради забавения ефект. Има, разбира се, и други смеси, които правят същото, но с различно забавяне. Най-интересното е, че когато се прелее, сместа отново става прозрачна. Решите ли да я разбъркате отново и да изчакате, пак ще стане тъмна. Казах ви аз, че химията е като магия, ама вие не вярвате. Ако искате постоянно да гледате и да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. Най-новата от които е 50 невероятни места в България. Има я навсякъде по книжарниците, както и онлайн. Линк ще оставам долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Лаещо куче. Ако до момента не сте се убедили, че химията е визуално странна наука, то тогава нека да усетим и с другото ни сетиво. Слухът. За да се изпълни следващия експеримент, ни трябва стъклена тръба пълна с азотен оксид. Да, същия газ като при заболекаря. В някои кенчета бита сметана също има азотен оксид. Шшт, не казвайте на никого. След това в стъкленицата се добавят още няколко капки въглероден дисулфид и се разбъркват. Искате ли да видите защо се нарича лаещо куче, като се запали? Ами, ето. Ето ви е едно по-малко кученце. Реакцията всъщност е много красива. Син пламък минава през стъклената тръба и накрая завършва с лек взрив, който реално издава звука на лаещото куче. Термитна смес. Като кажем термитна смес, то вероятно много от вас ще си помислят за някаква каша от тези боболечки, които ядат дърво, но не. Тук става въпрос за друго. Термитната смес е червеникаво прахообразно вещество, направено от алуминий и оксиди на различни метали, като желязото например. Запалва се доста трудно и след като изгори на около 1500 градуса, остава само разтопено желязо. Когато обаче се докосне до вода или пък лед, става нещо страшно. Нека видим. Експлозията е доста яростна, а малките искри, които виждате, всъщност са направени от разтопено желязо. Излишно е да казвам, че изобщо не трябва да се влиза в контакт с тях, нали? В умален размер може да видите как дори след реакция, части от това купче сух лед продължават да сияят. И така, скъпи приятели, стигнахме до средата. Оставете по един палец нагоре в подкрепа, ако всичко тук ви е било интересно. И давайте да продължаваме, защото следват най-интересните химични реакции. Слонска паста за зъби. Може би един от най-красивите и безопасни експерименти, които могат да се направят дори и вкъщи, е слонската паста за зъби. Няма как да не сте го виждали в чуждите канали, защото това си беше някакъв тренд преди години. За целта ще са ви нужни водороден пероксид, няколко капки верозачинии и оцветител. Когато в тази смес се добави разтворена в малко топла вода мая, се получава ето това. Това, скъпи приятели, е пяна, но се нарича слонска паста за зъби, защото очакваш слоновете да си мият зъбите с това нещо, да я знам. Разбира се, колкото повече материал има, толкова повече пяна ще се получи. По време на реакцията се отделя голямо количество топлина и пара, а балончетата, пълни с кислород, се пукат бавно. Разбира се, има и световни рекорди, като този на вашите екрани, които са наистина ефектни и се получават цели планини.
Рогата на дявола. Следващият експеримент си има няколко имена. Едни го наричат змията на фараона, докато други – рогата на дявола. Нека ви покажа защо. Когато живачен тиоцианат се запали, от него буквално започват да растат жълтеникави израстъци, които изглеждат наистина заплашително. Оттам идва и името – рогата на дявола. Сякаш от нищото расте огромна по обем структура, която обаче е направена от пяна. Тя е изключително лека, но същевременно твърда. Парите, които се отделят, са силно токсични и съдържат живак. Затова този експеримент трябва да се прави само в контролирана среда. Понякога разклоненията може да са много и да изглеждат наистина гадно. Това вещество е забранено, но сега ще ви покажа нещо подобно и безопасно. Черната змия. Ако предният експеримент с рогата на дявола ви е харесал, то може да направите нещо подобно. За целта ще са ви нужни 40 грама захар, 10 грама сода бикарбонат, течност с запалки и купичка с пясък. Тъй като обаче включва огън, препоръчвам много да внимавате. Напоявате пясъка с течността, изсипвате содата и захарта, които предварително са разбъркани, и палите с запалка. Ще наблюдавате как започва да се оформя и расте черен израстък, приличащ много на змия. Сигурно се сетихте, че именно оттам идва и името. Отново, колкото по-добре разбъркате и си подредите всичко предварително, толкова по-добре оформена змия ще получите. Сякаш от толкова малко материал се получава нещо наистина огромно. А причината е, че черното нещо отново е направено от пяна. Танцуващото мече. Знаехте ли, че ако си хапнете само едно M&M бомбонче с фъстък, ще трябва да направите една обиколка на стадиона, за да го изгорите? Искате ли да видите колко много енергия има в сладките неща, които ядем? Като ще ви дам пример с само едно желирано бомбонче. Този експеримент се нарича танцуващото мече и сега ще видите защо. Всичко започва с стъкленица, която се пълни с калиев хлорид на прах. Той трябва да се нагрее, за да се втечни, и след това вътре се пуска желираното мече. Може да видите, че реакцията е наистина много бурна, като при нея се отделя въглероден диоксид, топлина и много светлина. Вижда се и как мечето подскача нагоре-надолу в стъкленицата, и затова този експеримент се казва танцуващото мече. След него желираното бомбонче е изцяло консумирано. Реално захарта в това мече гори и може да видите в какво голямо количество е тя. Това си е чиста енергия и затова този експеримент се ползва като демонстрация срещу сладките работи, които ядем. Приятели, само набързо искам да ви кажа, че може да пазарувате в Озон с моя линк. Просто напишете в браузъра ozon.bg/clash или пък го цъкнете от описанието. На вас не ви коства нищо, но така помагате страшно много на канала, за което ви благодаря. Иначе промокода за RDSBG си остава The Clashers. Свистящата бутилка. Сега ще ви покажа един експеримент, който е страшно красив, когато се гледа на забавен каданс, но пък истинският ефект от него е звука. В голяма бутилка се налива 50 мл изопропилов спирт, разтърсва се за около 2 минути, изсипва се течността и след това, като се запали, ще чуете ето този звук. Както казах, на забавен каданс изглежда много по-впечатляващо. Нека видим. Вау! Реално, формата на бутилката може да промени много как експеримента изглежда. Обяснението за този ефект не е сложно. Алкохолните изпарения са запалими, натрупва се налягане заради разширението и имаме струя, която излиза. Стоманената вълна. Този следващ експеримент е лесен за направа, но и супер ефектен за наблюдение.
Хайде да отидем до другото студио, защото ще го направя наживо пред вас. Взима се парче стоманена вълна, продава се по строителните хипермаркети и добре заредена 9-волтова батерия. Добре ще да си постелете нещо като алуминиево фолио за основа, аз слагам и един бял лист хартия за контраст на камерите, след което разкъсваме малко въпросната стоманена вълна, оставяме пред нас, ето така, и просто започваме да допираме 9-волтовата батерия. Получава се ето този красив ефект. Тъй като въпросната вълна е метал, затваря електрическия кръг и предизвиква верижна реакция от искри, която след време затихва. Трябва обаче да се внимава, защото става гореща и може да се опарите, но е наистина много забавно да се наблюдава. Добре, след като изгорих на 3 купченки, е време да се връщаме обратно към главното студио. Азотен триюдит. Сещате ли се как в Хари Потър магиосникът изчезна благодарение на смоук бомбите? Е, оказва се, че в реалния живот има нещо подобно, което при докосване се превръща в гъст пушек. Това е азотен триюдит, който е супер нестабилен и само при леко докосване избухва в лилав пушек. Дори да го погадите с перце, пак ще гръмне и задими всичко наоколо. Този химикал обаче е супер нестабилен и, освен че изглежда яко, няма никакво друго практическо приложение. Той може да гръмне дори от лек вятър или пък звукова вълна. Отново всичко изглежда по-яко на забавен каданс, затова ви пускам отказ. Та, това е днес, скъпи приятели. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, оставете по един палец нагоре в подкрепа. Не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Абонирайте се за канала много бързо и лесно от кръгчето с моята снимка тук горе и не забравяйте да праснете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че имате още свободно време, което искате да запълните с интересни неща, цъкнете бързо на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!